Аз съм Флекси и днес ще играем Майнкрафт. И да започваме. Този сервер ще бъде онлайн за вас, когато, нали, вие сега може да го изтеглите, но не може да играете. Аз ще пусна кандидатури за него. Сега да играем в нашия свят. За последно бях тук в тази пещера, събрах малко камък. Простете ако е шумно. Нали не е много половин стак. А сега ще се направим на легло. Да, и вече има легло. И ще стоим тук на върха. Тук виждаме вода. И ще живеем тук горе. На мен ми харесва, на вас. Да, ето тук. Днес ще има 2 епизода. Ако се чудите защо, защото съм по-свободен. И да. Исках просто да ви покажа къде съм стигнал, макар че това е малко нищожно. Но пък на кой имам време? Да, тук ще живеем, на мен ми харесва. Не е много планинно място, нали, тук тази долина може да се направим едно село или нещо. Такива неща, сигурно знаете. Ще си направим печки. Но зависи как ще се получи. Аз няма да спра да играя на този сървър.